Igreja. Там играй на пас, спокойно. Пас, Гриша, пас, идва, Гриша, пас! Alex, Alex,
Ще взем тук. Не, не, не. Нищо, браво. Браво, Вики. Браво, Вало. Айде, айде, айде. Тези тия топки по-бързичко там, Кристиан беше сам. Тук само един е с него, а другия го подсигурява. Вало, Вало, ела ти с него грижата по-назад. Вало с него. Ай, сам си, Гриша, сам, обърни се! Бе, изложи го там, Гриша, то трябва. Дай пред сега, пред! Гриш, там, ти но... Гриша, се ми номер. Вале, попри, брат. Ти но, влез навътре, ти но, навътре. Дай, бай, дай, дай, дай. Дай назад сега, защото той ще ядите. Събери там, защита. Дай първа. Сам! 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 Где е Кристиан? Браво! Добре, добре, иначе нищо. Нищо! Браво, Кристиан, добре, давай играй!
Тука Вало, тука Вало, тука Вало, дай докато е с гръб. Докато е с гръб. Ето, хвърляй веднага, ти хвърляш, ти хвърляш. Ето, хайде теди! Сега с тогава, давай. Иза, пас, пас, пас. Ето Григор може. Ето Григор. Не бе, не бе, що сега? Много назад да се гледа. Ние сме пред вратата тук и връщаме нашата врата. Идва, идва. Ето. Ето го. Гледай колко е сам. Айде, слушай. Вало зад него. То там са засилката. То там! Играй! Теди смело към Кристиан! Кристиан е сам, надигравай се сега! Ама стига, спираме, Кристиане! Идва, пас! Бъди готов, ало! Опа! Смяна, смяна! Теди! Крис, минаваш на пасел, Пепи, ляво, дари, дясно! Теди, ти излизаш! Айде, бърз, бърз, бърз! Наше, взимай играй, Брзо! Давай!
Дай! Всички отпред! Дино, там близо! Крис! Втори номер си ти! Дари е там! Марто сам! Дари е от тука! Еди среда! Дари среда! Сам! Наляво! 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 Бързо! Наляво! Ай, Гриша, дай точния пас сега, бе, Гриша! Гриша, ма прецени ги!